Нощта ражда из мъртва отроба вековната злоба на роба, своя пурпурен гняв величав. Дълбоко, сред мрак и мъгла, из тъмни долини, преди да се съмне, из всички Балкани, из дебри пустинни, из гладни поля, из скални паланки, села, градове, дворове, из хижи, колиби, из фабрики, складове, гари, хамбари, чифлици, воденици, работилници, юзини, заводи, по пътища и по завой, високо, по сипей, урви, чукари, барда, през слок и рит, през глухи усой, през есенни жълти гори, през каманаци, вода, мътни вади, ливади, нивя, лозя, овчарски пладнища, глогини, изгорели стърнища, транаци, блата, изпокъсани, кални, гладни, навъсени, измършавели от труд, загробели от жега и студ, уродливи, сакати, космати, черни, боси, изподрани, прости, диви, гневни, бесни, без рози и песни, без музика и барабани, без кларинети, тимпани, латерни, флигорни, тромбони, тръби, на гърба с парцаливи турби, в ръцете не с бляскави шпаги, а с прости тояги, шопи с сопи, с пръсти, с копрали, с търнокопи, с вили, с брадви, с топори, с коси и слънчогледи, стари и млади, се спуснаха всички от вред, като отприщено стадо от слепи животни, безброй яростни бикове, звикове, звой, зад тях на нощта в каменения свод, полетяха напред, без ред, неудържими, страхотни, велики народ.